Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. ГЕРБ СДС са сериозни резерви по програмата на ППДБ. Те ако искат да имат контрол върху управлението на държавата, те могат да го направят през председатели на комисии. Днес започваме преговори с другите партии. Коалиция няма да правиме, ще приложим същата тяхна коварна хватка. Втори ден гори сметището край Монтана. Има ли замърсяване на въздуха по властта? Арест пред Бъкингамския дворец дни преди коронацията на Чарлз III. Мъжът е хвърлял предмети през оградата, има подозрение за притежание на оръжие. Здравейте, особените новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Доближаване или раздалечаване на позициите на първите две парламентарни сили за управлението на страната. От ГЕРБ СДС обявиха, че започват преговори с другите партии. ППДБ са готови на разговори с всички политически сили за подкрепа на проекто кабинета, ако се стигне до втори мандат. Сега с подробностите от парламента включваме Вера Александрова. Добър ден! Възможността за разбирателство между първите две парламентарни групи за излъчване на правителство с обща подкрепа значително намалява. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов заяви, че още от днес започват разговори с другите парламентарни групи за излъчване на правителство с първия мандат. Той направи този коментар след като вчера видяха проекто кабинета на Продължаваме промяната Демократична България и чуха ясно, че те не са склонни да водят преговори по персоналния състав на проекто кабинета им. От своя страна, от Продължаваме промяната Демократична България, също заявиха днес, че ако се стигне до излъчване на правителство с втория мандат, те ще започнат преговори и с другите парламентарни групи. Различните гледни точки, вижте. Те ако искат да имат контрол върху управлението на държавата, те могат да го направят през председатели на комисии. Значи ние в момента, тази седмица, трябва да разпределим комисиите в парламента. И ще ги разпределим по квотен принцип. Ако се гласува нашето правителство, ние сме готови да преотдадеме част от тези комисии на тях. Сега, например, регионалната комисия. Ние за това я споменаваме. Сега, до този момент, винаги големите милиарди са се харчили от Министерството на регионалното развитие в някакъв кабинет. Някакви хора говорят и решават как да се изхарчат големите пари. В нашия случай ние се опитахме, но не можахме миналия път, да прекараме, че голяма част от тези пари трябва да се решават в парламента. С 69 депутати да правиш правителство сам е нещо нечувано. Още по-нечувано е с 64 да правиш правителство. С една дума, с този си анонс и с това си поведение, а и с опита да ни подкупа, че ще ли да сложат 2 милиарда в комисия в парламента, която да финансира общините. Ще ли да ни дадат комисии? Аз искам да им напомня, че когато чегъртаха ГЕРБ, на ГЕРБ не даваха нито една комисия. Така че с другите партии можем да направим така, че да не получат въобще комисии, ако си играем по този начин. С една дума, те взривяват единствената добра за държавата ситуация с цел отиване на местни избори. От днес започваме преговори с другите партии. Коалиция няма да правиме, ще приложиме същата тяхна коварна хватка. Господин Борисов смята, че ако парите за общините, 2 милиарда фонд, се разпределят пред камерите в Народното събрание, това било подкуп. Много по-добре и много по-правилно е парите за общините да се решават от Народното събрание пред камерите
да преценява Народното събрание кои са важните проекти, а не за затворената врата на кабинета на министър-председателя. Ние вече ясно сме показали каква е програмата, какъв е състава на кабинет. Ако се стигне до втори мандат, както сме обявили, ще говорим с всички политически сили за подкрепа на този кабинет. В този момент започна брифинг на ГЕРБ СДС. Нека да видим какво казаха. Уважаеми колеги, процеса, който следите последните три седмици, припомням само, той имаше три стъпки. Обща законодателна програма, синхрон по отношение на политиките и избор на адекватен екип, който да осъществява тези политики. Може да се направите грешния извод, че процесът е приключил поради липсата на отстъпчивост, ината и егоизма, свързан с избора на екип. Имам предвид представения ни от втората политическа сила вчера състав на Министерски съвет. Това не е съвсем вярно. Защото според изискванията за прозрачност, трябва да ви запознаем докъде сме стигнали с втората крачка, което е общата работа с цел синхронизиране на политиките във всяка от сферите на обществения живот, във всеки от секторите. Започвам с... Искам се да бъда любезен. Започвам с благодарност за свършената работа. Тя е свършена до средата. Защото има да се свърши още много работа, ще стане ясно това, което ще чуете след малко. Давам пример. Има цели сфери, където забележките, предложенията, отправени от нашите екипи, са до голяма степен приети. Мога да коментирам спорт, земеделие, култура, външни работи, отбрана. С благодарност за всички, които са положили и от двете страни, и от наша, и от страна Продължаваме промената, усилия да се извърви някакъв път напред. Наред с това няма да е честно към професионалното ни самоуважение да не отбележим, че голяма част от предложенията, които постъпиха към нас, не са съвсем професионални. Изискванията към програма, това да е вътрешно кохерентен документ с ясна иерархия цели, приоритети, дейности, бюджет, време, отговорни институции. При всички макроекономически допускания, дали това е възможно и дали потенциала на държавата от гледна точка на бюджетни приходи може да си позволи всичко заложено в тази програма. Това, което получихме като предложение, не съответства на тия скромни изисквания. Голяма част от секторите, така наречената програма, беше под формата на булети в екселска таблица, заклинания, лозунги, шепоти. За съжаление, имаме дефицит или липсващи цели сектори. Европейско финансиране, грижа за децата, което трябва да е неотделен, това трябва да е хоризонтален приоритет, туризъм. Най-големият проблем е свързан с вътрешната кохерентност на документа. И най-вече острото противоречие между сектора бюджет и финанси спрямо всички останали сектори. Тази част от програмата противоречи на цялата останала част от програмата. И дори при консервативни изчисления за 18 месеца управление, дефицитът в тази програма, не дефицитът в бюджет, той дефицитът в тази програма трябва да се добави към дефицита в бюджета, е поне 7-8 милиарда. При консервативни изчисления, ако добавим примерно и ВИК сектора, защото е записано, че ще бъде рехабилитирани всички ВИК мрежи, а това струва около 11 милиарда, е редно да отбележим, че дефицита вероятно би бил около 20 милиарда, което е сериозно число. И ние като професионалисти не може да не започнем от там. Кратко представяне на част от основните акценти, като ще си позволим да направим и професионално, и политическо обобщение. Тимнушка. Една от най-важните сфери, една от най-важните теми. ГЕРБ СДС. Цялата пресконференция може да видите на сайта ни bnt.news.bg. Сега се връщаме отново към парламента и Вера Александрова.
Да кажем и каква е позицията на останалите парламентарни групи. От Възраждане, ДПС, БСП и Има такъв народ казаха, че ако получат покани за разговор за излъчване на правителство, те ще се отзоват. Корнелия Нинова с известно раздразнение отбеляза, че това обаче не означава непременно подкрепа. Вижте още от различните гледни точки. Ако има покана, ние ще се отзовем. Нещо повече, ние има какво да кажем, има и какво да чуем, надяваме се от тях, защото страната се намира в много сложна ситуация и ние ще направим възможното за преодоляване на политическата криза, за да преодоляваме и другите кризи. Няма да бъдем резервна гума на нито една тротинетка. Казвам тротинетка, защото не звучите като сериозен автомобил, който ще изтегли България от кризата. Няма да бъдем и параван за вашето безсилие на първия и втория, чиято отговорност е да създадете правителство и да управлявате страната. Ако бъдем поканени на разговори, както винаги сме казвали, ако участваме в преговори, не в ултиматуми, и не да ни ударите по масата програма и състав на кабинет и да казвате натискайте копчетата. Не. Но ако бъдем поканени в разговор и участваме в преговори, ще се отзовем. На разговори ще се отзовем в духът на парламентаризма. Иначе има такъв народ, както казахме, ще се опитва да бъде гарант този парламент да е работещ, защото държавата има нужда от спокойствие. И ако трябва да обобщим накратко, преговорите продължават, яснота все още няма. Вера Александрова с коментарите в парламента за преговорите в очакване на първият мандат за съставяне на редовен кабинет. А главният прокурор Иван Гешев участва в международна конференция «Ефективни разследвания в ерата на дигитализацията». Тя се провежда в Истанбул по инициатива на главния прокурор на Турция Бекир Шахин. Това е първото публично участие на Иван Гешев след атентата срещу него в понеделник на пътя между Самоков и София. Форумът се провежда от Международната асоциация на прокурорите, а работната програма е фокусирана върху разследването на различни престъпления и предизвикателствата пред тяхното успешно разкриване в рамките на подема на дигитализацията в световен мащаб. По разследването на атентата срещу главния прокурор у нас се очакват резултатите от редица експертизи, включително и тази, която да определи химическия състав на взривното вещество, което е ползвано за атаката. Европейската комисия забрани вноса на зърнени продукти от Украина в България, Унгария, Полша, Румъния и Словакия. Комисията прие превантивни действия по отношение на вноса на ограничен брой продукти в рамките на извънредната защитна мярка. Тези ограничения са необходими предвид извънредните обстоятелства на сериозни логистични затруднения в 5 държави, членки на Евросъюза, сред които и България. Мерките се отнасят само за пшеница, царевица, рапица и слънчогледово семе с произход от Украина. Въведените ограничения на Еврокомисията, посочените страни се съгласиха да вдигнат едностранните забрани за влизане на украинско зърно, които наложиха в защита на местните фермери. Брюксел предвижда пакет в тяхна помощ в размер на 100 милиона евро и не изключва продължаване на ограниченията за посочените украински продукти и след 5 юни, ако обстоятелствата се запазят. А у нас в Народното събрание депутатите изслушват земеделски министър Явор Гечев. Дали решението на Брюксел от вчера автоматично отменя наложената на 19 април забрана за внос на общо 27 продукти от Украина? Въпрос към Николай Минков. Добър ден. Преди буквално минути приключи изслушването на земеделският министър. Това беше единствената точка в рамките на днешния пленарен ден, след което звънецът беше ударен. Какво мога да отговоря накратко на твоя въпрос? Да, така е. С решението на Брюксел от вчера се обезсилва забраната, която наложи българското правителство на 19 април за 27 продукта внос от Украина. Най-притеснителното, според думите на Явор Гечев, е, че в това число продукти влизат много важни за българската икономика, като сухо мляко от Украина и мед от Украина. Нещо, което ще доведе до нарушаване на икономическият баланс на българските фермери, тъй като вноса на тези два продукта е на много по-ниска цена. Добрата новина обаче, според Гечев, е, че много малко украинско зърно участва в производството на българския хляб. Вижте.
няма предпоставки за дигане на цената на хляба по никакъв начин. Даже има предпоставки за частичното му падане. Беха обрани печалбите на хлебопрекарите при производството на хляб в интерес на истината. Беха свити. Народното събрание на практика направи нула ставка ДДС, както при хляба, така и при брашното. Съответно тези ставки проработиха. Нямаше качество незначително на хляба в предходната година. Нямаме сигнали по отношение на каквито и да е здравни проблеми, свързани с внос на такъв тип продукция. Правим и на крайния продукт допълнително, на практика допълнително проби. Няма опасност за здравето, гарантирам ви го, ще продължава по същия начин, независимо от каквито и да са решения. С това не може да има компромис, поне аз докато съм министър. Изслушването по темата внос на продукти от Украйна се прехвърли върху цените на храните в България и инфлационните процеси. Министърът на земеделието заяви, че е подготвена наредба, която ако депутатите имат волята и желанието, може да бъде преработена в закон, чрез която да се проследи цялото движение на стоките от производителите през прекупвачите, търговците до крайния потребител. Николай Минков за изслушването на земеделския министър за спрените стоки от Украйна. А служебният кабинет гласува решение за създаването на спешна медицинска помощ по въздух. Центърът ще има 5 оперативни бази. До момента за обучение са записани 106 медици. Очаква се до края на юни да има и 2 хеликоптера с чуждестранни пилоти, докато пристигнат поръчените от България. Започват и обществени поръчки в болниците в Ямбол и Варна за изграждане на площадки за кацане на хеликоптерите. С постановление днес се създава Център за спешна медицинска помощ по въздуха, като освен, че се създава от 15 май, вече ще бъдат назначени и персонала към него. Близо 60 човека ще бъде персонала в този Център за спешна медицинска помощ по въздуха, като към той ще включва и 5 отделни бази. Оперативна база за ХЕМС за София, това ще бъде държавния авиационен оператор летище София. Оперативна база за ХЕМС Пловдив, това ще бъде летище Пловдив. Оперативна база за ХЕМС Варна, това ще бъде УМБАЛ Света Марина. Оперативна база за ХЕМС в Долна Митрополия ще бъде ВВУ Георги Бенковски. И петата оперативна база за ХЕМС ще бъде в град Ямбол, в новата сграда на МБАЛ Свети Пантелеймон. Няма замърсяване на въздуха в Монтана след пожара, който възникна в района на регионалното сметище. Това показват данните от поставената с нощи мобилна измервателна станция. До този момент са изсипани тонове пясък, за да се потушат бушуващите пламъци, като и тази сутрин имаше тлеещи огнища. В гасенето на пожара се включиха над 60 огнеборци и доброволци. Все още не е ясна причината за възникналия пожар, но разследващите работят и върху версията за умишлен палеж. Няма замърсяване на атмосферния въздух след пожара, който беше в района на регионалното депо в Монтана. Резултатите са от мобилна автоматична станция на регионална лаборатория Русе към изпълнителна агенция по околна среда София. Данните не показват завишени стойности на основните показатели за качеството на атмосферния въздух в град Монтана. Станцията е позиционирана в гражданска защита на плаца там. Осигурен е ток и всички необходими ресурси за нормалното функциониране. Ще остане там 72 часа да измерва стойностите на и показателите на атмосферния въздух. Няма нужда от притеснение, няма нужда от паника и от допълнителен стрес. По света контролирана експлозия и арест на мъж пред Бъкингамския дворец дни преди коронацията на крал Чарлз III. Според полицията не става дума за тероризъм. Инцидентът не попречи на репетициите преди коронацията на крал Чарлз в събота. Специалните пратеници на БНТ в Лондон ще ви покажат на живо събитието от историческия ден. Студиото Новият крал започва на 6 май в 12:25. Около 19 часа местно време мъж се приближава към портите на Бъкингамския дворец и започва да хвърля предмети през оградата. Задържан е по подозрение, че притежава оръжие. Мъж беше арестуван пред Бъкингамския дворец, след като хвърли предмети в двора, за които се предполага, че са патрони. На този етап случай не се разглежда като терористичен акт. Според полицията става дума за изолиран инцидент с психично болен човек. Намерен е нож, но мъжът не е имал огнестрелно оръжие. Сапьори са произвели контролирана експлозия на носената от него съмнителна чанта като предохранителна мярка.
Мъжът е отведен в ареста. Няма данни за произведени изстрели, нито пострадали полицаи или граждани. Крал Чарлз и съпругата му Камила не са били в двореца по време на инцидента. Той не попречи на репетициите преди церемонията. В деня на коронацията ще има пищна процесия от Бъкингамския дворец до Уестминстърското абатство. Най-нетърпеливите вече са заели позиции, за да наблюдават подготовката. На самия 6 май се очаква хиляди хора да изпълнят улиците на Лондон. На коронацията ще присъстват лидери от цял свят. В Уестминстър са поканени 2200 гости. Далеч по-малко обаче от 8 хиляди присъствали на коронацията на кралица Елизабет II през 1953 година. Руски кораби, способни да извършват подводни операции, са се намирали в близост до експлозиите на газопровода Северен поток. Това разкрива поредната част от документалната поредица на разследващи журналисти от Дания, Норвегия, Швеция и Финландия. Четирите скандинавски радио и телевизионни оператори са получили достъп до прихваната радиокомуникация на руския военноморски флот. Един от трите кораба е пристигнал на мястото 5 дни преди взривовете през септември миналата година. Системите за автоматична идентификация и на трите плавателни съда са били изключени, което ги прави така наречените кораби-призраци. Въпреки това е засечена комуникация, изпратена до руските военноморски бази, от които става ясно как са отплавали от базите в Балтийско море до района на експлозиите. Втори товарен влак дерейлира в Русия в рамките на 2 дни. Локомотивът и няколко вагона са излезли от релсите в Брянска област на границата с Украина. Според местните власти, инцидентът е предизвикан от взривно устройство. Няма жертви, не е избухнал пожар. В понеделник при подобен взрив дерейлира беларуски товарен влак в същата област. Руската федерална служба за сигурност е задържала 7 души, за които твърди, че са част от план на украинското военно разузнаване за ликвидиране на лидери на окупирани от Русия украински полуостров Крим. Информацията е на руската агенция ТАСС. Според съобщението на федералната служба са арестувани 6 души с руско и украинско гражданство и един с българско и украинско гражданство. Руските служби смятат, че групата е подготвила терористични нападения и срещу обекти от транспортната инфраструктура на полуострова. От Българското външно министерство коментираха, че към момента нямат информация по случая. И завършваме с една неочаквана среща в училище в Западна Вирджиния. Мечка изскочила от кофа за буклук, докато директорът се опитва да отвори капака. На видеото се вижда как и двамата побягват в противоположни посоки, като мечката се скрива в близката гориста местност. Няма пострадали. По-късно директорът споделя, че е чул силния трев на мечката, но признава, че тя дори е била по-оплашена от него. Шеговити коментари във Фейсбук обръщат внимание, че директорите трябва да получават допълнително заплащане и заради такива инциденти. Още актуални и любопитни новини вижте в сайта ни bnt.news.bg. Успешен и усмихнат ден! Избери в BNT News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали BNT News!